Малко село насред Дунавската равнина. Изникнало сякаш от нищото. Встрани от големия град, от железопътни линии, натоварени пътища, далеч от планини, реки и най-вече от хорското любопитство. Добре дошло Бардаре, Бардарски геран. Добре сте дошло този дом Банашкия. Бардарски геран. Малцина се сещат да се отбият в това изолирано от останалия свят кътче на българския северозапад. А жителите му се гордеят със своето село, с миналото и упорито пазят родовата си памет. Това нещо... Родословното дърво на майка са се заселили по село. Bulgarisch reden auf der Banatski, das ist eine Dialekt von Dorf. 1943 година есента идва тази група хора и сред тях, за щастие, моята баба, тя е майка на баща ми. Тя е на 17 години тук, а това е нейната сестра. Но кои са тези хора? Откъде са дошли? В края на 17 и началото на 18 век хиляди българи католици напускат родината, за да се спасят от преследванията след потушаването на Чипровското въстание. Заселват се на територията на някогашната Австро-Унгарска империя, където сформират задружна етническа група. Днес техни потомци живеят в Бардарски геран. Това е кметицата на селото. Иска да съхрани малката общност, нейните традиции и самобитна идентичност. Бардарски геран е основано през 1887 година. Това са банатски българи, които са живели в областта Банат, но когато България вече е свободна, решават да се върнат. България им дава земя, освобождава ги от данъци и така в днешните граници има 5 села на банатски българи. Бардарски геран е най-голямото, най-запазено до сега село на банатски българи и ние се гордеем, че живеем в столицата на банатските българи в България. Валентине! Ела, бабо, да ти кажа, да тобада едно нещо. Иди да натуршиш малко кукуруз и да дадиш на гъските, за да не викат и после да налиш поставите малко дъх. Бегай от тука. Аз имам малко работа от другата къща. Жителите на Бардарски геран и до днес общуват помежду си на банашки или пелкенски. Мелодична смесица от по-старо българско наречие, повлияно от още няколко езика. Те се заселват в местността Банат, в Австро-Унгарска империя, една местност, и оттам вземат малкото от ортите на немце, на баначене, на унгарце, на австрийце. Езика се и поумешал. Има и български, има и чужд. И сега той дета се ортувал не баш банашки, защото има много български орти. Тия се ортувал малко još по-неразбран.
Разбираш ли палкенски? Гаторто? Не, никак. Разбираш, съд какво това да. И не ме слушаш. Ти слушаш ли ме го обаждам по палкенски? Не. Не. И ти изгодно. Да. Понеже говорът ни беше много различен. Аз помня, че на нас, така да се каже, ни се смееха другите деца. Подиграваха ни се, викаха ни палета, защото ние много употребяваме думата пале, което значи нали или как. Пале за додеш, пале за идеш, нали ще дойдеш, нали ще идеш. В такъв смисъл и така ни казваха. И друго характерно беше тук, че ние спим и на пухени възглавници и се завивахме с пухени завивки. Казвахме им дуни. За да се напълнат тия дуни и възглавници с пух, е трябвало да се отглеждат много гъсти. Понеже ЖП линията нарочно са я сложили не до селото да минава, за да не гази гъските, а на 9 километъра и ние, за да се движим по-късно с влакчето, то беше мотриса такова, теснолинейка, за да пътуваме с него, трябваше да ходим 7 км, 8. Това, което сплотява хората тук, е усещането за принадлежност към една малка общност, но също така и вярата. Банатските българи са католици. Католическата църква заема важно място в живота им. Затова младият енорийски свещеник в църквата Свети Йосиф е един от най-уважаваните хора в селото. Тук никой от нас не може да каже кой е по-голям или по-малко вярващ, но има един факт, че всеки един, който прекрачи прага на Божия дом, има някаква вяра, за да дойде в храма. Обикновено хората, които имат духовен живот и са вярващи, за големите християнски празници идват да се изповядват и се изповядват всички тези грехове, с които ние нарушаваме 10 Божии заповеди, които са известни за всеки един от нас. Ти, който, както знаем от вярата, от Светото Откровение, си дарителя на благодатта, чрез която ставаме Твои деца и наследници на свръхестествената награда в небесният рай. Заедно с банатските българи в Бърдарски геран пристигат и банатски немци. Те са по-скоро шваби, както те се наричат, говорят на швабски диалект. И в Бърдарски геран основават една своя махала, дори имат своя енория и своя църква. Живеят заедно с банатските българи до 1943 година, когато се преселят обратно в Германия. 1943 да минаха за Германия. Почнаха да се прибират немците всички. Само моя баща остана, сестра ми отиде. С мъжа и с децата й, а моя съпруг не иска. Аз си оставам в България. Франческа е на 84 години и е единствената все още жива немкиня в селото. Живее сама със спомените си. През лятото обаче идват да я видят най-близките й. Синът и снахата от Германия, заедно с внуците и правнучката и още близки роднини. 4 поколения немци под родната стреха. От Испания на моя брат, неговия син. Немската, която в 1933 година те самите немци си построяват черквата. Известното е, че те са правили цигли, керамиди за строеж, с това са занимавали с пчеларство. Имали са парни машини, които са докарали тук, е било нали, за България нещо ново. Били са добри ковачи, орачи. Това е един клас преди войната. Това е училището, класната стая в детския дом, където е било немското училище. Самото немско училище изглежда така. Ето още снимки. Това е входа на немското училище. Отзад се вижда черквата, немската черква.
30-те години са били най-силните за Бърдарски герани. Били са около 2500-3000 човека тук. Кипяло е от живот. Имало е между 9 и 12 кръчми, имало е 2 кина, имало е читалище, което още от тогава е било много активно. Едно село, което е било конкурент на близкия град дори. Със своята висока култура, със своя различен вид, със своите носи, своя фолклор. Семействата са били, да речем, 50-60 така фамилии и помежду си са се запознавали и са се женили. С немската общност, когато баща ми е споделял, че те са били малко по-такива... Знаете, немците са по-студени хора и малко по-надменни и те са си били построили отделен квартал с църква, с всичките там, които са им необходими, за да живеят неща. Но немците не са искали да общуват с нашите моми и ергени, но все пак имало е пламъци и някои от тях са се женили. Баначенка за немец, немец за баначенка. Имаше такива семейства. Вие си го говорихме на немски и в домовете сте на немски. Затова и не знам на немски да говоря. Деца от училището и училището на немски, тук на немски. На банашки, да, нашите не даваха да говорим. Немък, ще сме деца, ще губим езика, оставаме си немски. През Втората световна война обаче немците напускат по принуда селото с тъга в сърцето, като остават зад себе си незаменима празнота. Хитлер има нужда от хора. Затова той вика всички, които са етнически немци, да се приберат. Тази раздяла с родното място за нашите немци е била много тежка. Казва, че е било толкова страшно, все едно те не знаят къде отиват. Товарят ги с малко багаж на влаковете и не им казват къде ги карат. Те си мислят, че ги карат в лагер. Спомени, спомени. Бърдарски геран живеят с миналото, гордеят с него, тъгуват за него. Но достатъчно ли е да си спомняш, за да спасиш от забвение? Достатъчно ли е да поддържаш огънчето на надеждата, за да избавиш от разруха? Селото бавно се обезлюдява. Зеят изтърбушените прозорци на изоставените къщи. Буренясват някогашните градини и дворове. А нощем от призрачната немска църква долита приглушен църковен припев. В момента имаме към 600, може би, души, които постоянно живеят в това село. За съжаление, голяма част от хората са били един вид научени да се държат далече от вярата, от църквата в тежките години на атеизма, когато след убийството на нашият епископ и вече мъченик, монсеньор Евгений Босилков, който е бил убит за вярата през зловещата нощ на 11 ноември 1952 година, върху католическата църква в България пада булото на омразата, така че хората тук са били преследвани заради вярата и голяма част от тях са се отдръпнали от църквата, но има и такива, които се връщат, макар и по-малко. Обикновено имаме към 40 души, които посещават неделната литургия, а на големите празници църквата почти се пълни с хора. Все пак тук са католици. Малко или много по света католицизма някакси хората го приемат малко по-добре, особено в Америка, в Германия. Да, едно стъпало по-нагоре. Просто е много по-сплотено селото един вид, може би от другите села. Може би това е заради самите, че са католици, малко по-различни от другите и това сплотява хората. Не спазвам много религия,
Не я разбирам много религията. Не мога да кажа, че съм религиозен човек. И затова просто не практикувам нито религия, нито християнство, нищо. Сам, че съм бил в няколко държави и там църквите са им повече католически. И като ги гледам, не им се възхищавам. Тук гледам някаква църква, тя е полуразрушена. Нашата ли? Да. Тя е действаща, не е разрушена. Još одат на миса жените. Има хор, парани мали така орган. Обаче сега няма много верващи. Верващите са бабичките са останали, да, по-стари от мене. Тя работи ли нещо? Тя работи всеки ден има миса. От черквата след пладне от 5 сати до 6:30. Да. За Бардарски геран, който е вече с много малко жители, са ценни всички деца, които са с корени от Бардарски геран. Затова ние се стараем през лятото, през ваканциите да има такива условия, че всяко дете да може да попие атмосферата на Бардарски геран, да научи танците, да научи песните, да се запознае с носията. Този допир до нашия фолклор им не само формира тяхното самосъзнание като част от нашата общност, но ги прави по-готови да обясняват кои са, защо са такива и да се чувстват малко по-различни при срещата им с други, когато ходят по целия свят дори. Друго поколение. Ама тук са те деца одат на репетиции, до вечера лезе и видят на площада. Ще бъдете. Значи страхотни такива заманенки играят и големи. Ние всички се познаваме, малко сме. Участваме в танцови, в хора, в църквата сме. Познаваме с всеки един човек. Казваме си добър ден и вече знаем за какво трябва да питаш, а не е като в града. Да се разминавате само с усмивка. Казвате, че имате 2 деца. Те чувстват ли се малко по-специални, малко по-различни? Надявам се да е така, да. Където и да ги попитат, знаят кои са, знаят как да обяснат откъде са. Докато ние не бяхме така, ние бяхме по-затворени. Чак когато излезахме от село, разбрахме, че сме по-различни и се чувстваме по-специално. Завръщайки се обратно в отечеството, след близо 200 години изгнание, някогашните преселници носят със себе си усещането, че не са като другите българи. Защото нещо от тях е останало завинаги в Банат, в другата им родина. Затова дълги години живеят затворено, странят от останалите, а и те от тях. В съзнанието на всички е останало, че да си католик, това означава да си по-свързан с Запада, да носиш някаква по-различна култура. За банатските българи, които донасят в България този западноевропейски бит, за тях е било реалност. Те тук заварват едни хора в потури, които се хранят на ниски трикраки масички и столчета, ходят по седенки, докато нашите са ходили на балове. Така че нашите танци са тип салонни танци, ние ходим на балове, а не по седенки. Ние мислим малко по-различно от тези българи, които живеят в България по принцип. И това неминуемо дава малко по-различен тип самочувствие. Тия тук си имат тени традиции. Обичая тук, па на другите места не и тъй. Одат на черква повече, одат да пеят, да танцуват, тук е на
техните песни и танцове и така. Вечера има банашки бал. Има и такви здит, се задирват. Ти сега тая вечер ще ходиш ли на бал? Па за да видя нека палкенка, нека. Как ще се облечеш? За се облечене нормално с... Немам носи, немам такви дрей банашки, в едно време. Нормално да се облече, че... А каква трябва да бъде момата? Да и средна обуз. Нито да е хубава, нито да е ле. Защо? Защото мог после... Взимам много приятеля после. Ако е много хубава. Ами може да е баначенка. Може до вечера някаква баначенка. Можете. Може нека баначенка, нека румънка. Ни преч нищо. То момиче. Знае езика. Мой да отуваме на банашки, не е проблемно. Той съм научил на трудотейната строгост, на трудолюбие и да спазваме часовете. Мамо да излезал да играя с момите. За излезеш, ама и аз задоя да гледам ти играят и да се радвам, защото ние синца сме бил пременът, да те доведа, да не останеш сама, па да те доведи нек момче. Не са ли ви позволявали да се ухажвате, момчета, момичета? Пътя спирал съм, але ние спасме намерил начин да излъжим благородно. Примерно, аз за мене се отговарям, реча на моя брат ми, аз се ида на среща малка, ти иди на кин. И тега се върши кин, ми свирни с уста и аз за тоя въз тебе и двамата за се приберим и майка и татко нима да знаят къде съм била. Да не дава Господ да забравяме кои сме и откъде сме дошли, се казва в едно старо заклинание, което и до днес отеква в съзнанието на всеки банатски българин. Карам камиони в чужбина, в България само почивам. Половин година тук, половин година там и това. Всяко лято се връщам тук, с който и да съм говорил, много деца има от тук, които са излезали навсякъде по света. И всеки си милее за вардарски игра. Много често се събираме набори, различни набори, дори през няколко години набори. Просто деца, които сме израснали. Всеки има мъчност за тук и се връщаме и се събираме. Мнозина отнасят със себе си реликва от Бардарски геран, за да им напомня за корените, за детството и всичко, което са оставили зад гърба си и което ги зове да се завърнат обратно. Кукла банатска носия. Решихме да направим момче, което много се хареса и сега се поръчат по двойки, който иска момче, който иска момиче и става много хубаво. Има търсене, обикновено са за хора, които отдавна са излезнали от село, да си занесат подарък, нещо от частица от селото. По време на празници, с танци, с носиите, вече някои носи много остаряли и почват да търсят и големите носи, да се шият. Майка ми бродира тези престилките на машинна бродерия. Аз изработвам ризата. Изящни бродерии, ситни плисета, сияйно бели колосани ризи. Банатчани не са изгубили нищо от някогашния си европейски усет за естетика и елегантност. Той е на мама сватбената дрея, дрещ с манистата, той е кърпче, да се тваря на главата, сам че аз не мога да обада, ти се тваря на главата той. И за сек фел дрея и мало и тако с кърпиче. Ако има сина дрея, син сукно и син дрещче, тогава и кърпче ти блосим. Ето, кчето я дърчим. Летят годините в Бардарски геран.
Поколенията се сменят, нравите също. Но часовниковата кула продължава да отмерва с глухия си звън на умолимия ход на времето. Хората вече не са такива, каквито бяха и всички усилия, които полагаме да възпитаваме децата, да показваме какво е било преди, как да ги учим на танците, на песните, на връзката ни с църквата, всичко става много по-трудно. Стараем се нашата общност да я има все още за в бъдеще. Знаем какви са рисковете в този глобален свят и колко трудно се случва всичко това. Но оптимисти сме, мислим, че с всеобщи усилия ще се справим по някакъв начин с цялата тази инерция на просмукване на чужди влияния.